Бих ви предложил две твърдения. Първо, всеки живот е едновременно капацитет, потенциал и възможност. И второ, всеки такъв живот се изпълнява чрез самопознание, себеотдаване, самообладание. Що се отнася до първото от тези твърдения, че всеки живот е едновременно капацитет, потенциал и възможност, необходимо е да се постараем да разгледаме тези различия, тъй като те съществуват заедно във всяка индивидуалност. И тук, тъй като осъзнавам, че думите, които използвам, не са перфектни, ще ви затрудня с някои определения. Под капацитет разбирам инструмент, създаден за извършване на определена работа. Под потенциал имам предвид силата, която, действайки чрез инструмента, е равна на изпълнението на работата. Под възможност се позовавам на търсенето на работата, за която животът е способен и силен. Може да има капацитет без потенциал, защото може да има перфектно парче механизъм без движеща сила. Освен това може да има капацитет и потенциал без възможност, тъй като е възможно да имаме напълно оборудван и високо развит инструмент, но без шанс за използването му. Не са неизвестни случаи, при които фотоапаратът е бил подготвен, светлината е била идеална, но обектът, който трябва да бъде сниман, е липсвал. Нито едно от тези неща не липсва в нито един човешки живот, всяко човешко същество е божествено създаден инструмент за конкретна работа. Всеки, благодарение на самия този живот, притежава сила, достатъчна за изпълнението на работата. Всеки, благодарение на същия този факт на живота, има възможност за упражняване на капацитета и използването на силата. Може би е необходимо да се открие капацитетът, да се развие потенциалът и да се запълни възможността, а това твърдение разкрива отговорността, която лежи върху всеки един от нас.